Два дни след иранското нападение с ракети и дронове срещу Израел, светът очаква да разбере какъв ще бъде отговорът на израелските власти. За сега Тел-Авив се въздържа от бързи действия. Военният кабинет на Израел се задоволи да използва познатата фраза, за да опише следващите си стъпки срещу Иран и обяви, че ще отговори, цитирам, по начина и във времето, които ние изберем. Междувременно Израел и Иран си отправиха взаимни обвинения по време на извънредно свикано заседание на Съвета за сигурността на ООН. Нека да чуем повече и влизаме в анализ в студиото. Тази атака премина всички червени линии и Израел си запазва законното право да отвърне на удара. Ние не сме жаба във вряща вода. Ние сме нация от лъвове. След такава масирана и директна атака срещу Израел, целият свят, да не говорим за Израел, не може да се задоволи с бездействие. Ние ще защитим бъдещето си. Иран няма намерение да влиза в конфликт с Съединените щати в региона. Демонстрирахме ангажимента си към мира, проявявайки сдържаност по отношение на включването на американската армия в прехващането на ирански безпилотни самолети и ракети, предназначени за военни цели в окупираните палестински територии. Ако обаче САЩ започнат военна операция срещу Иран, негови граждани или неговата сигурност и интереси, Иран ще използва при същото си право да отговори пропорционално. Много ми е драго, че ще имаме възможността да обсъдим темата и да анализираме ситуацията заедно с нашия колега от новините на Нова, международният редактор Любомир Бояджиев. Здравей, Любо, радвам се да те видя. Добре дошъл. Здравей, добро утро. Не се радвам за темата, която ще обсъждаме, за съжаление. Нова ескалация, сериозна опасност от нова война и разширяване на конфликта в Близкия изток. Преди да минем хронологично през всичко това, което прочетохме, видяхме, чухме през последните два дни. Наистина, водещия въпрос днес е как ще отговори Израел всъщност на ударите на Иран. Какви са вариантите? За това си говорихме с теб и преди да влезем в ефир. Да, думата да, е твоя. Може би да започнем от там, че за разлика от предната нощ, нощта от събота срещу неделя, тази сутрин можем да си кажем поне с едно известно облекчение, че нямаше все още поне на този етап ескалация, нова ескалация и ново задълбочаване на този конфликт. Тъй като за сега Израел се въздържа от мигновен отговор, мигновени действия след иранската атака, а тя беше вечерта и през нощта в събота срещу неделя, когато Иран изстреля стотици дронове и ракети по Израел. Това е всъщност безпрецедентна атака от страна на Иран срещу цели в Израел, защото ако двете страни са се противопоставили една на друга по доста остър начин през последните десетилетия, близо повече от 40 години вече, до сега не е имало такова нещо една от двете страни директно да отправи удар по другата, по територия на другата страна. Това се случи нощта срещу неделя, когато бяха изстреляни тези стотици ракети и дронове. За щастие, почти всички, 99% от тях, по данни на израелските, американските власти, са били неутрализирани. Не се стигна до жертви. Съобщава се за няколко пострадали леко. Едно момиче само е пострадало по-тежко и се борят в момента в Израел за живота й. Включително нанесени са щети върху в една от израелските военни бази. До това, което имам сега като информация, не са тежки тези щети. Днес показаха израелците видеозапис от последиците от ирански удар в тази израелска база. Действително малки са. Да. По инфраструктурата има нанесени щети, които вече ги възстановяват разрушенията. Така че поне до този момент няма жертви, а и тази нощ мина относително спокойно, с изключение на дипломатическия фронт, където на фона за съвета на за сигурността говориш, не само на съвета за сигурност. Вчера имаше среща свикана от Джо Байден на страните от G7. Това са най-развитите икономики в света, на която видеосреща беше обсъдена ситуацията и последните развития. Всичките тези страни от G7 се обединиха в подкрепа на Израел след тази атака на Иран по Израел.
т.е. фронтът на западните страни е единен зад Израел. В същото време, малко по-късно, пък имаше извънредно заседание на Съвета за сигурност на ООН, на който също беше обсъден този въпрос, тази ескалация на конфликта в Близкия изток. Но там пък вече се стигна до много по-остри реплики на лагери. Общото два лагера се оформиха. От едната страна, отново западните страни, които подкрепят Израел. От другата пък страни като Русия и Китай, които опитват се да вземат по-умерена позиция, без да осъждат, без да осъждат обаче ударите на Иран срещу Израел. Те също призовават за деескалация, за спокойствие. От една страна пък генерален секретар на ООН Антонио Гутереш отново призова за спешни действия за деескалация, за успокояване на напрежението. И отново той, както и друг път го е правил в подобни ситуации, каза, че целият този регион, Близки изток, е на ръба на пропаст и призова да се направи крачка назад, за да се успокои напрежението. Добре. Сега всички очакваме да видим какво ще стане и как преди да ще отговори Израел. Да, отговорът на Израел. Само преди това искам да затворим темата, която ти захвана по отношение на реакцията на Запада. Съединените американски щати, Великобритания, Франция, изобщо G7, страните от G7. Предпоставка ли е това отношение и позиция, които вземат страните от Запада в подкрепа на Израел, за задълбочаване на конфликта, за ескалация вместо деескалация на конфликта? Какво казват международните експерти? Информацията циркулира със сигурност и работиш с нея. Да, от една страна те подкрепят Израел и действията им от нощта на събота срещу неделя показват, защото голяма част от тези ракети и дронове бяха прехванати с помощта и с участието на военни от Съединените щати, Великобритания, включително и Франция. От една страна, те застават твърдо зад Израел по отношение на последните развития на тази криза. В същото време, обаче, всичките тези страни от Запада, които подкрепят Израел, призовават за успокояване, за разум, за деескалация и призовават Израел да не предприема ответни действия срещу Иран, които биха задълбочили още повече тази криза. Наистина, ясно е за всички, че може би, аз не се сещам колко страни по света биха имали интерес от задълбочаване на тази криза. Напротив, едно евентуално ескалиране на тази криза, задълбочаване на конфликта би било в ущърб на всички отношения международни по света, защото търговията ще пострада, световния обмен ще пострада и никой не би искал веднъж това от да се случи. С хутите в Червено сега, море. Може би някои виждат интерес известен на Русия в този конфликт, защото виждаме какво се случва. Колкото повече говорим за конфликта в Близкия изток, до сега кризата в Газа, Украина остава по-назаден плат. Не точно в периферията, но по-назаден. Да. В същото време виждаме пък една много интересна припомнене, връзка, съвпадение на начина, по който бяха нанесени тези удари от Иран срещу Израел. Масирани удари с стотици дронове, ракети. Естествено, дроновете имат, може би, за цел да заблудат и да объркат противовъздушната отбрана на Израел. Същото виждаме, когато Хамас с самоделни ракети атакува от ивицата Газа и то не сега, през годините цели в Израел. Десетки, стотици ракети са изстрелвани едновременно срещу Израел. По този начин израелската, въпреки че изключително съвременна, модерна противоракетна отбрана, не може и се затормозява да реагира на всичките. Същото става и в Украина. На финала сме на нашия разговор, затова те моля много накратко вариантите да стигнем. Какви са вариантите за отговор на Израел? Какво се анализира, какво се говори и какви са възможните варианти за отговор? Израел са лаконични, между другото, по този въпрос към момента. И между другото, след няколко часово заседание на военния кабинет на Израел, все още не беше постигнато съгласие как да се отговори, защото всички варианти все още са на масата. Нямаме яснота какво ще се случи тук нататък. Първият вариант, който може би всички очакват, е Израел да се въздържи
да прояви някаква, как да кажа, и стратегическа мъдрост и въздържание от удар, което ще бъде много трудно за страна като Израел, където особено в момента управлява, може би, най-радикалния кабинет от десетилетия насам. Така че това ще е много трудно да се случи. Това е варианта, в който Израел не предприема действия срещу Иран по някакъв начин. Втория вариант, който също обаче би довел вече до някаква ескалация, Израел да нанесе удари по цели в Иран, което също ще бъде за първи път директен удар. Ограничени удари с точност, каквато Израел може да си позволи, и адекватни на това, което Иран направи спрямо Израел. Третия вариант е вече пък, ако Израел нанесе такива удари по военни бази, тренировъчни лагери на националната, на революционна гвардия на Иран. Това са военните, които са 120-30 хиляди души, които контролират ракетната система, които имат и достъп и до ядрените оръжия на Иран. Това са, може би, най-силно подготвените, най-мобилизираните, най-активните във военно отношение части в Иран. И тези два варианта, втори и трети, със сигурност биха довели до сериозно задълбочаване. Иран отново, разбира се, в тази, как да кажа, поредица от взаимни заплахи, каза, че ако Израел си позволи да отвърне, те пък отново ще отвърнат с още по-голяма сила. И става една спирала, от която излизане трудно ще има. Много ти благодаря. Ставам, за да те изпратя на живо от студиото ни, тъй като се прехвърляме след малко към Израел. Драго ми беше, Любо. Благодаря ти. Продължавате да следите в новините всяка една последна информация. Любомир Бояджиев, международен редактор в новините на Нова. А сега на пряката ни линия е Румен Декадов, българин в Израел. Как прекараха нощта в Израел хората? Това ще ни каже той. Здравейте! Здравейте! Какво е положението при вас? Освен, че виждам една хубава зеленина, слънчево време, как прекарахте нощта, как посрещнахте тези удари от Иран? Изобщо как продължава живота в момента за вас? Живота продължава от днеска много